Така хора, това видео е главно за приятеля ми Пепи, обаче и за вас. Значи, връщам се от рожден ден и виждам, отиваме на пицария с една моя приятелка. Изведнъж отиваме на тераси, защото има едни тераси като такива, високи на 2 етажа нагоре се едно. И изведнъж, като си държа телефона и исках да снимам нещо, телефона ми се изпуска от ръцете и сега ще ви покажа, някак си оцеля, но сега ще ви... Това е заради крофа, но сега ще ви покажа какъв е резултата. Ето го и резултата, който се получи, не знам дали добре се вижда. Това не е фейк видео, както виждате, работи перфектно, само че почти целият дисплей е напукан без протектор, само да кажа, така че ще е мега сложно да се оправи. Вероятно ще ми взимат нов телефон, но да. И това беше всичко от мен. Чао. Пепи, надявам се да го си го видял.